Това е заповедта ти за уволнение. Сигурно Филип има общо, защото лаптопа ми е на тавана. И какво няма това? Парола. И рекорд се влиза в почта. И какво е направил? Ми сигурно е изпратил кореспонденцията, откъде я знам. Как не те е срам? За кое? Сестра ми те разпозна на снимките. Как можеш да ме лъжеш така? Всички улици ме водят към теб. Извинявам се, аз май ви се водих. Няма проблем. Аз даже не съм чула кога сте дошла. Ти спиш, спиш. Мен с нощи ме докараха. Е, супер. Толкова много исках да видя Асен, като се събудя. А него го няма. Знаех си, че няма да остане. Ох, аз с едни гъби се натрових с нощи и направо мислих, че ще умра. Той още ми е лошо, обаче вчера беше ужас направо. Да. А ти за какво си? Ти ли нещо си се натровила? Аз се наколтах с хапчета. Исках да се самоубия. Стига де! Защо? Какви са тези работи? И влюбих се в едно момче. Но няма как да бъда с него. И заради него? Да. Не, стига. Никой мъж не заслужава да си отнема живота заради него. То никой по принцип не заслужава, но пък за мъж вече, колкото и да е прекрасен. Да, но аз го обичам прекалено много. Нямаш ли някакви други мечти? Помисли си какво друго желаеш от живота. Не може да е само един единствен мъж. Жената е напълно права. Представям си как изглеждам в нейните очи. Толкова си хубава и мила. Сигурна съм, че живота е пред тебе. Дай му шанс. Нима искаш сама да си отнемеш те възможности, които те очакват. Просто не издържах вече и... Виж, огледай се само, виж къде сме, виж колко болни хора има, които се борят за здравето си, за живота си. Не го давай твоя, е така. Безбой. Добър ден. Това ли е твоето момче? Здравейте. Здрасти. И баничка ти нося. Благодаря ти. Не капнеш. Как си тук? Е, да си помислиш, че ще излъжа. Помислих си, че си тръгнал. Глупости, не ти обещах нещо, пък и можеш да разчиташ на мен, приятели, добро. Как чай сега хапвай, как си? По-добре си, мама. Искам да си ходя. Добър ден. Моля посетителите да напуснат. Време за визитация. Как сте, момичета? Айде, после. Долу. Явно ще трябва да преглътна любовта си. Няма какво да направя. Приятел, приятел. Все пак е нещо. I've been watching you close. I've been watching the moves you make. I've been here like a ghost, waiting to say. What's up? Умирам. Сърцето ми плаче. Що? Защото трябва да си върна Фани, е за това. Кое не ти е логичното да ми питаш що? Ти си, не си ли, че се занимаваш с две близначки? Да не говорим, че си имаш и приятел, като се очакваше. Ти... Кое се очаквал? Кое се очаквал? Да стане? Как можеш на госта да въобще да се занимаваш? Не, просто в квартирата нещо не върват добре нещата. Спокойно, всичко. Има някакво проклятие. Ти с Стефания, Боби с Асия, аз сега с Фани, не знам вече какво става. Асия, по-удобно се спомня. Помоля ли нещо? Това име да не го чувам. Като искаш да говориш за Асия, ще стоиш долу в градинката, ясно ли ти? Разбрали ли не право?
Добре, Боби, извинявай. Просто трябва да си върна Фани и мисля да отида в сладкарницата при нея да говорим. И действай, какво ми ни занимаваш това? Ами да, то като лъжиш рано или късно, лъжи ти иззад наяве. Ми да, ти го можеш. Бял ден няма да вида, докато не си върна Фани. Той това е заслужава. Той виждаше къл от боя, ма не бъде. Добро утро. Добро утро. Какво не смеши, какво става с Филип? Няма да. Какво става с Филип? Кой след всичко дет направи, не ме интересува. Ти какво е интерес към Филип? До кога ще си обръчиняваш? Това е човек, който не заслужава е толкова. Виждаш да направиш за него. В Филип има нещо добро и не знам защо, но другите не го виждат. Не разбират въобще колко му е трудно в момента. И е неблагодарна. Извинявай. Всяка. Напълно се извинявам. Добро утро. Добро утро. До сега проверявах някакви в социалните мрежи хора и уж наши клиенти. Супер лоши отзиви за хостела. И то даже не са ни клиенти, защото ги проверих. Въобще не, няма ги в списъка. Нещо трябва да направим, за да подобрим имиджа малко, защото... Да не се отвори някакъв хотел на близо там и... Не, бе, ми лоши коментари и цена са били там, а не съм... Ще трябва на шопа, няма да... Е, пусни стриптиз, брат ми, сега знам, че не си в настроение, ама... Що да знаеш, че бях чел в Лас Вегас, имало такъв стриптиз, поставите. На рецепция си поръчваш с закуска и с обяд или вечеря. Ама смея... Аз смятам да тръгвам на там, да... Аз ще закарам... Той аз ти имам към Чао. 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 Някой умишлено се опитва да опетни името на хостела, а като гледам другите, въобще не се интересуват. А седи. Какво става, Шушуна? Ето ти да си хапнеш. Благодаря. Като Мариан, какво е състоянието? По-добре, преди малко докторката влезе на визитация. Така. Надявам се днес да изпишат. Браво. За сега поне върна малко цвят на кожата. Супер, тък му ще си поговоря с нея, като изпишат. Моля? Искам да си поговоря с това момиче, но признаеш. Добре, не мислиш, че ще... И пак ще е шок за нея. Не, нещата не станат по-зле. Искам да ми имаш малко вяра, малко доверие. Все пак съм жена, извинявай, няма да й кажа някакви лоши неща. Искам просто си поговоря с нея. Пък и според мен нямаше да стигна до тук, ако ми беше казал малко по-рано. Ма, не искам сега да коментираме и да те почвам една. Си говорим друг път. Баща ми и... Какво стана? Ми... Раздели ли се, се супер зле. Няма връщане назад. Предава го е. Изневерявала му е. Така не съм виждала никога. Абе, няма ли начин да се съберат? Какво събиране? Аз искам тази вест него. Абсурд, той е съкрушен, ама ще се оправи. Сигурно съм, че пак ще се намери някой човек, с който да се чувстваш ли в тая е супер долен буклук. За какво да е с нея да страда? За какво да прибира на няма 6 деца от нея? На школата описваме се, няма да ходим въобще. Си учим вкъщи английски. Няма да ходя при тази да ми преподава уроци. Интервюто кога е? Ами, документ се примайха, но мисля, че идния месец. Добре, значи имаме време. Да, имаме. Какво измори ли сте днес? Няма да мисля всичко. Здравейте. Здравейте. Искам да ви кажа, че е добре. Много по-добре. О, супер. Да, и това, което е важно, да има постоянно някой при нея, на което искам да ви помоля. Скоро ще изпишеме, но трябва някой да има при нея поне 2 дена. Така че да се чувства по-сигурна, по-обгрижвана. Изобщо да, това приятели. Е много важно. Добре. За да може да се справи с... Ще остане при нас. Добре. Добре, благодаря ви, хубав ден. Как ще остане при нас? Ще вземе при нас, Шуша. И къде ще остане с мен? Вади, аз си има. Добре, ме, цвети, Оги. Не, аз ще им кажа, в момента има тях нужда от нас. Искам да се оправи това момиче. Искам да е жертва за това, че искам да се самоби заради тебе. Оф, гледай как го казваш се едно, че... Приела съм го, няма никакъв проблем, просто искам да вземе при нас, да остане, да се стабилизира и после ще го мислиме. Аз съм окей и те подкрепям. Чули какво каза докторката? Да, благодаря ти. Дано и Марианка приема толкова добре нещата, колкото си мала.
правиш тук? Идвам да си поръчам нещо. Не може ли? Смисъл. Добре, господине. Какво искате да поръчате? Една вода. Добре. Още ли искаш? Ми давай, ако искаш. Мисля, че това ти е достатъчно. Сега може ли да поговорим вече? Не, не искам да те слушам. Ела, ако обичаш, моля. Не, няма да дойде. Добре, ще ме изслушаш ли веднъж поне? Имам да ти казвам нещо. Затова съм дошъл. Ето, направи каквото искаш, сега ме изслушай. Знам, че с сестра ти нещата не са били много вред. Знам, че те излъгах, знам, че съм направил глупост. Но в момента аз съм друг човек. Ти си друг човек, не си сестра ти. Искам да се разбереме, но ти не ми даваш възможност. Кажи ми какво да направя. Променил съм се, знам, че сестра ти е казала какво съм правил и така нататък. Да, права е за себе си, но аз в момента съм съвсем друг човек, разбираш ли? Дай ми шанс и ще ти докажа. Проблем дай ми един шанс, просто да. И ще ти го докажа. Хайде, тръгвай си. Изчезвай повече, не съм трябва. Моля ти се, помисли си. Фани, помисли няма какво да мисля. Няма да се откажа. Ще изчакам Фани да свърши работа. Ако трябваше да я преследвам, докато не поговорим, няма да спра. А, Марианка тук ли? Здрасти, Мери. Здрасти. Водите един човек да поговорите. Е, не. Последното нещо, от което имам нужда в момента, е да виждам жената на Асен. Здрасти, Мариана. Здрасти. Не искам да ти е неудобно от мен. Ела си поговори. Виж, Асен ми разказа всичко. И съм наясна. Но това не искам да те плаши, не искам да те притеснявам. Виж, хората се влюбват. И това не е красивото нещо. Но когато е споделен, когато си обичан, когато обичаш, когато си щастлив с човека в себе си, имате прекрасни мигове заедно. А ние с него го имаме. Ние се намерихме, ще заминаваме за Америка, оженихме се скоро. И това е моят спътник в живота. Аз имам бъдеще с него. И съм сигурна, че и ти ще намериш такъв човек. Ще намериш с някой, с който да си безкрайно щастлива. Безкрайно влюбена, безкрайно обичаща. Ти си прекрасна. С него може да имаш приятелство. Той е уникален. Както и с мене. Искам да ти кажа, че те чака със сигурност добро. И ние двамата сме насреща, да ти помогнем от каквото имаш нужда. Вижте, съжалявам много. Не искам да се стигна от ама. Няма за какво да съжаляваш, няма за какво да не си извиняваш. Искам сега да си оправиш багажа и да те заведеме в нашата квартира. Ще със сигурност ще се оздравеш много бързо. Не мога да дойда. Не, няма трябва, да може да дойда. Трябва да се прибирам, трябва да напазарувам за баба ми. Добре, не моля го измислим. Аз ще отидеш на пазарувам за баба ти. И без това да не те вижда в това състояние, пък и какво ще обясняваш? По-добре аз да я изложа, че на поточната линия имаш супер много работа и си заета. И ще закъснеш. Ще дойдеш с мен, ще си поговорим. Ще си хапнеш нещо. Ще си, като гледам си 20 кг, не си хапвал много. И той после ще дойде. Така се разбира. Добре. Сигурна съм, че всяка друга жена на нейно място би се издразнила от това, а Симона подхожда супер приятелски към мене. Впечатлена съм. Али? А, какво става? Добре ли си? Здрасти. Добре съм. Много обстоят около мене и...
точно с това иска да поговорим. Имаш и 5 минути свободни. Ами, след малко започвам тренировка, обаче исках да те питам, вярно ли е това, което ми казаха Дани и Михайло? Дани и Михайло няма идея какво сте наговорили. Точно за това искам да се видим, ако имаш. А вие искам да говорите. Добре, аре се чуем после. Добре. Окей. Какво има, Боби? Какво правите от тук? Защо питаш мен какво прави? Какво да питам? Еми, него си го питай. Не го искам тук в залата, разбираш ли? Боби, аз какво да направя, че е дошъл? Просто дойде да поговорим, нищо не е станало. Станало е. Нищо не е станало и той сам дойде, не съм отишла аз при него. Ще го изгоня, че го трябва като дойде. Как ще го изгоня? Казвам, тръгвай си, точка. Ма каква съм аз ще да го гоня? Откъде на къде? Тук работиш. И какво от това? Не желая той да е тук, разбираш ли ме. Боби, нищо не е станало. Не ми пука, има причина да се върти около мене. Аз знах да се оправя. Но проблемът е, че се върти около теб и виждам как го гледаш. Ясно ли ти? Боби, ходи си го кажи това на него. Просто не съм отишла аз да говоря с него. Чули ме? Нищо не мога да направя като. Може. Всички изкарват Филип най-черния и най-лошия, а аз съм сигурна, че не е такъв. Ей, да видиш нашата квартирка. Заповядай. Не се събувай. Ето го нашия скромен дом. Искаш ли да дойдеш да видиш нашата стая съвсем? Направо да ти дам дрешки, да се преоблечеш. Ти слабичко, да, давам ти. Е, тия панталонки ти ги оставям. И ето блузка. Ако искаш нещо, ще ти набра нещо за хапване. Не си яла. Да, не съм яла. Айде, лай да хапнеш нещо. И после ще ти дам една хавлика, ще слушаш на душ, ще се провлечеш. Искам да се чувстваш като дома си, спокойна, без да се притесняваш от нас. Каквото има, веднага ми казваш. Сандвич ти направя, защото тук рядко се готви. Добре ли си? Ми, добре съм, но малко ми е неудобно. От какво ти е неудобно? От всичко това нещо, което се случи. Наистина съжалявам много. Но ти е глупости, ти вече си наш човек, ще си излизаш с нас, но искам да ни чувстваш близки. Ние ще виж и с квартирантите, никакви са готини. Те са момче и момиче, пак двойка, Цвети и Йоги. Няма от какво се притесняваш. Наистина не знам как ще се отблагодаря на Асен и Симона за тяхната подкрепа и за доброто отношение. Нали, видя сутринта оная жена в моята стая, дето беше. Да, видях я. Малко си поговорихме и с нея. Тя милата се е натровила. И се е оплашила супер много. И тя ми наговори едни неща. Тук ще я взеща набра. Много гадно, нормално, но не искам да го забравиш. Сигурна съм, че си щастлива и те чакат хубави неща. Здравейте, приятелчета. Здравейте. Това е Марианка, Мери, не знам как се наричаш. Аз съм Боби, приятелчета. Знаете. Свети. Мери. Тя остава тук сега с нас. Ще направя да хапнем нещо и вие какво имате ли някакви планове за вечер? Не. Аз не. Искате ли да си направим едно леко, скромно парти, купонче? А, кога е по-скромно? Да, вие никога не сме искали. Не отказвате, ето ти. Добре, ако искате, ще си направим наш какво? Хъпни и ходи и слушай един душ, хома на пазаруме с тебе до магазина. Някакви добре неща ще си вземе, тук пиеш там, ще кажеш алкохол, само ако значи, може след щом ще ходим да пазаруваме, аз черпя. Ей, спухо де това да е, да, ще се справим, ей, ти черпиш, ние приятели. Симон, дай сандвич на някой друг. Ами да. Браво бе, преди. Като мина известно време ще престане. Но това са приятели, куми-кума са ни по принцип. Хапва и ще свикнеш на б***те им на всичко. Сигурно отстрани изглежда супер странно да се грижи за момичето, което е влюбено в моя съпруг. Но така го чувствам. Даже добре се чувствам от този факт. Фани, чакай, моля те. 4 часа и не знам вече колко седа. Искам да поговорим, спри. Както си седя до сега, мисля, че можеш да продължиш още да се седиш. Ама не искам да седа, искам да говоря с тебе.
за това се да разбираш. Искам да ми кажеш какъв е проблема. Кажи ми какво искаш да направя. Права си, да, направил съм глупости, признах си ги. Така е. Не мога да върна времето назад. Разбери, че съм влюбен в тебе. Ние не мога така. Кажи ми какво искаш да направя. Ще го направя веднага. Да, има едно нещо, което можеш да направиш за мен. Първо, когато разговаряше по телефона с агента ти, много добре видях, че не пишеш Йоан, а Йоана. И искам да разбереш, че аз не съм толкова наивна, каквато е била сестра ми. И с мен тези номера няма да станат. Няма да ти се получат. Ако искаш да продължаваш да имаш нещо общо с мене, искам да се разделиш с тази въпрос на Йоана. Разбира ли? Това ли искаш? Да, това искам. Ми хубаво. И ми окей? Толкова ли беше трудно да ми го кажеш? Отивам и се разделям още днес късне. Добре. Даже е сега тръгвам. Ето, отивам. Добре. Отивам, окей. Ето. Добре, ще видиме. Фани, какво си мисли, че не мога да тия и да скъсам с Йоана ли? Аз съм мъж на място. Е, сега отивам и отрасо правим нещата. Какво друго да си взема, Моно? Ми не знам. Кажи ми, какво ти е на тебе, любимо? Нещо, което ти се хапва специално. Нищо не ми се яде, честно казано. Нещо ми е... Не може ли трябва да се храниш, виж, сега след болница. Ей, Мони, какво става? Ей, какво става, Вио? Здрасти! Пазарувам, а ти? Супер, и ние така... Ти на наби някъде тук да живееш? Да, отсрещаш, бе. Сериозно ли? Да. Не съм те засичила. Я съм е такъв тия високите блокове, да? Супер, си виж, как си? Я съм добре. Супер, браво и ние. Да, е, тя е твоята приятелка. Запознайте се. Здрасти, Йоан. Марианка. Приятел ми е. Да. Защо не си ме запознава сега с нея? Е, Йоана си я виждал, ето сега ви се падна и ви запознавам. Супер, времето е хубаво. Ако искате в парк да идеме, да пинеме по кафенце. Ами, ние не знам. Ами, вижте какво, аз имам гадже и... В момента не ми е до паркове, честно казвам. Е, предполагам, такова хубаво, момиче, нормално да си ме приятел. Да, Йо, добре. Айде, ще се видим в университета. Айде, чао, беше ми приятно. На мен, чао. Защо така му каза? Не е мой тип. Добре, между другото, момчето е готино, но мой печен. Не можеш да спиш на пиричък с него. Айде си купим мятки. Добре, нещо да ми кажеш, да излезеш от болицата и вената харесва от момчето. Е. Случайност. Ще се намериш човек сигурна съм, Мариан. Виж, какво си хубаво? Нам прави впечатление. Пита, защо не съм те записнала? Мони, е, ще дойдеш ли на момент? Е, може би не съм толкова невзрачна, за колкото се мисля и трябва да гледам по-оптимистично на живота. Здравей. С бодра крачка. Да. Какво става? Ами, зънати, защото видях, че в залата нямаше как да... Зададе ми въпрос, на който не ти отговорих. Не знам какво сте говорили Дани и Михайла. Но да, аз откраднах нещата. Не, не ги откраднах аз от друга гледната, защото бяхме много пияни с самия глупаци. И веднага затова ги върнах на другия ден, защото... Принципно искам да свърша с това изобщо. Изобщо не искам да ги виждам, изобщо... Това не може да стане толкова рязко, като подрязано с нож по никакъв начин. И е малко по-сложно. Естествено, като се напие човек и избива на такъв тип в такива посоки. А всъщност единствените хора, на които ми вярват, са само те двамата, разбираш. Никой друг не ме харесва, никой друг не ми вярва. Не се очудвам. Това не е вярно. Аз те харесвам и ти вярвам. Ако ти нямах доверие, нямаше да дойда. Както и предния път. Виждам го. И... Ти благодаря и ти се извиня и за това. Така че не беше много моя вината за оная вечер на разбиване, но стават и такива неща. Така е, да. Ами, добре. Ако искаш до вечера да излезем, имаш ми телефона, ако решиш нещо, ми се обади. Ако имаш време? Да, си имам време. Както решиш. Ще чакам да ми звъниш. Окей. Okay. Тръгвам, че имам малко задачки аз. Добре. И ще се чуваме после. Така бързо. Айде, радвам се, че се видяхме. Все по-сигурна съм, че Филип ме харесва. Говореше ми като притеснен ученик и хиляда пъти ми се извини. Обади се на Йоана да се видим, а тя ме покани в този хотел. Нещата стават все по-сложни.
скоки. Айде, айде, иди. Да. Не, аз съм средно, че сега се виждаме и по-добре, че вчера не се видяхме, защото бях малко на сина, ама сега съм по-добре. Айде, айде, сяди. Като бяхме скарани, колко просто много ми липсваше. И му направих тази изненада, за да му се извиня. Искаш ли? Вино? Искаш ли? Айде, ще си. Ами, добре. Е, не, това е удар под кръста. В хотел ме кани, ядене има. Как да се раздела с нея? Какво не ти ли харесва? Не, харесва ми. Чакай, не ти слуша. Малко салатка. Оп, заповядай. Взимай. Айде. Специално за теб. Да. И после съм ти приготвила един подарък. Много специален. Ехо. Аги, ела да те питам нещо. Какво има? Разбрах, че с Филип ще се виждала. Искаш ли нещо? Не, нищо не искаше. Какво да иска? Да иде просто да се извини за сбиването. А, се извини. Абе, аз хай ти кажа, че той Филип Боби, може да... Боби, какво става? Видя Филип при мене и ти ли почна? Веднага събрание свика. Не, миличка, просто мисля, че е редно, без да ми се сърдиш, да им кажа, при все, че знам брат ти какъв е и откъде излезам наскоро. Също. Да, и аз това иска да ти кажа. Филип може да имаш добро лице, ама много рядко го показва и... И вече съм почти убеден, че този човек не може да се промени, така че да се пазиш просто. Не само, че няма да се промени, ами ще те вкара в някакъв проблем. Много сериозен. Добре, вярвай. Хора, престанете, не съм на 10 години. Около него всички са с проблеми, разбираш, той ги е в... И сама мога да преценявам хората, не спряхте да ме предупреждавате за него, нищо не е станало, кой знае какво. Прекалявате вече. Добре, ти си знаеш, после обаче... Наистина вече стават супер досадни с тия предупреждения за Филип. И аз съм раздвоена за него, ама... Мисля, че имам нужда да поговоря с някой и само един човек може да ми помогне. Направо съм учуден, че честно казвам, напрядох. Еми, значи е време за подаръка ти. Ето, заповядай. Не знаеш ли какво е? Не. И това е специално зарче. По-интересно. Както виждаш, има различни ползи на него. Хвърляш го и изпълняваш, каквото ти се падне. Ма аз не съм толкова гъвкав, пък и те гледи, че ги дават прави и легнали, то насякак става. Е, да ще импровизираме, бе, няма какво да се плашиш. Няма измъкване от Йоана. Все по-трудни ги прави ситуациите. Сега някакво измислено зарче е перверзно извадило, откъде не знам. Айде. Ма ти... Какво? Ма ти... Чакай, я... Ма какво? Какво става? Гориш! Гориш! Ти, нищо гориш! Няма, лягай! Ставих. Лягай! Не. Лягай бързо! Лягай! Завивай се! Тука! Гориш, бе! Абе, гориш, бе, жена! Ще фана някоя болест. Знаеш ли колко ми е слаба имунната система? Ама... Завивай се! Ако ти трябва маска, без маска при тебе не мога да седа. Завивай се и нещо, ако ти потрябва, ще ми се обадиш. Айде! Добре. Как може Коки да е такъв хипохондрик? Аз просто се задавиха, той откачи. Да, господине. Ама разбира се, просто... А може ли само да ви питам нещо? Вие на колко години сте? На 30. Да, значи носовката ще ви струва 30 лева. Добре, очакваме ви, когато искате, заповядайте. Хубав ден и на вас. Чао. А, Глика, какво става? Здрасти, Кали. Здрасти. Искам да поговорим, че имам нужда от съвет. Добре, какво става? Честно казано, ми е малко трудно да ти го кажа, защото на никой не съм споделяла до сега. И... Влюбена съм в един човек и направо като го видя ми се подкосяват краката. Не знам какво да правя, наистина.
А най-лошото е, че това не е Найден. За Филип ли говориш или? Откъде знаеш, че те говоря за Филип? Откъде знаеш? То толкова ти личи, като дойде и такава... Изправяш се, очите ти стават по-големи. Ясно е, прозрачна си. Да, за него става въпрос, обаче наистина не знам какво да правя. Все пак, много ми е тъпо спрямо Найден и... Всички го мислят за най-големия буклук. Боби, Дани, Михаела постоянно ми пилят на главата да не се виждам с него, въобще да не говоря с него. Mm-hmm. Не знам какво да правя. Дай ми някакъв съвет, защото ми е много объркано. Ами... А наистина изпитвам нещо много силно към него. Разбирам. Като за начало, може би... Смятам, че най-добре ще е да кажеш на Найден. Първо трябва да поговориш с него. Преди каквото, друго, каквото и друго да решиш да правиш, по-добре поговори с Найден. Кажи му истината, кажи му, че си влюбена. Това е нещо, което ти не можеш да контролираш, нали? Чувства се, няма как да... Не си виновна за това, което се случва, но при всички положения по-добре е той да знае вместо да го лъжеш. А колкото до Боби, Дани и Михайла... Нормално е те да се притесняват за теб и имайки предвид, че той е опасен човек, но в крайна сметка, ако ти си влюбена и ти си решила, не трябва да мислиш изобщо за това хората, какво мислят и какво ще си кажат. Важното е ти да си щастлива и ти да се чувстваш добре. Нали? Да, може би си права. Просто поговори с Найден и в крайна сметка ти си знаеш, но... Внимавай на ум и аз също се преценявам за теб, защото знаеш, че е опасен човек. Просто бъди по-предпазлива с него. Не скачай в дълбокото, просто е така. Ако се съобразяваш с всички, рискуваш да бъдеш нещастен, затова по-добре да бъдеш егоист до някаква степен и да помислиш за себе си. Алош, няма ли да ни помогнете? Изядохте се? Ядох от парите, чипсчета, винце. Айде бе, Шушона, какво направи? Мара Ванда, какво става? Мери, да пазарувахте бара ти. Да, тя ми се обади. Благодаря ти много, Асен. Няма нищо, бе. Спокойно, може да съм направил, кой знае какво. Никой друг не би го направил това нещо. Ме, това си е моя съпру. Нормално. Той ми е личък и добричък. Вие какво правите? Е, как се правиме, Шуше? В чест на Марианка ще празнуваме, ще си направим купон. Тя вече ще има само прекрасни моменти. Точно така. За новия живот ще се случват само хубави неща. И нали, Марианка? Да. И ще си хепи. Айде да си сипеме бонус и направим на здраве. Айде. Ти какво искаш, Винце или Уиски? Ти си по само за вас двете. Айде, Винце, ти сипаме. Айде, ако обичат кавалерите малко да си сипят по нещо. А по-школи ли надо ли? Суце, няма смисъл. Сега харчиме някакви пари. Да, си пинеме тук, заповядай. Благодаря. Айде, на здраве. Ако искате, ще си пинеме по едно и да започнем любимата ми игра. А тя е? Е, като две капки вода, пак да си играме. Защото си супер слаб за това. А, бе, не ми се играе. Ще играме ли? Сега ще включим с една зна. Не, ние ще си разцърпваме други неща с него. А, няма да ли, аз съм пори. Добре, аз съм първа. Че си пина, Бочко? Да, си пина. За здраве. И ако ти си при музиката. Няма да играем. Какво ще имитирам? А, какво ще имитираш? Аз ще виж. Какво ще бе? Ставим. Ай, Монга. Тя е много слава. Забелязва ли си? На вашето внимание, Симона. Манова. Е, сега ще покажем на Мариан каква яка компания сме, какви сме диваци. Може да е част от нас и да й бъдем истински приятели. Ветрове гонят ме през нощните клади. А косачи раздират без пощада душата ми млада. Асен и Симона са изключително двойка. Те са толкова влюбени и толкова се обичат. Не знам как въобще съм си помислила, че може да се случи нещо между нас. Та той си е намерил човека вече.
Здравей. Много се радвам, че ми звънна, но нямах време достатъчно, за да ти приготвя нещо повече от това, но се надявам да ти хареса. Ядай. Седам тук. Благодаря за усилията, които си положила. Е, няма за какво. Само, че няма какво да объртам, искам съм директна с тебе и трябва да ти кажа, че искам да се разделим, защото имам друг. Ма, добре, това кога се случи? Кой? Кой е новия? Няма значение кой и кога се е случило, просто нещата между нас не се получават вече. Имахме много хубави моменти, обаче тази тръпка вече няма. Добре, какво искаш да кажеш това, че не са се получавали? Смисъл, не съм ти дал достатъчно ли? Какво? Какво ще му обясниш това? Не, Найдене, може би точно това е проблема, че ми даваше всичко и ми угазваше прекалено много и нещата бяха малко скучни. Съжалявам, че го казвам. Скучни? Да, че не съм бил достатъчно голям клон за тебе да ти правя някакви, простотии пред тебе, че да се забавляваш. Така ли? А той е новия, много ли те забавлява? Голям клон ли е? Какъв е? Виж, няма значение дали ме забавлява или не. Просто това беше въпрос на време. Така ли, иначе вече всичко почна да изтива. Въпрос на време. Добре. Иначе, надявам се да си щастлива с това новия. Така ли? Ре да разбирам. Виж, искам да си останем приятели. Никой не е виновен за това, което къде го прочете? В форумите, в интернет ли? От клишетата някакви написани и ти си избрал 10. Те така, произволни. А радвам се, смисъл много... Съжалявам, да, просто исках да ти окажа. Няма какво да съжаляваш. По-скоро си тръгвай, ако искаш. Що аз нямам. Ем по-почва ти кажа. Приятна вечер. Kissing me, pain came and pushed your dreams aside. We would go and search for stars. They never shoot across the sky for you and I. Karen, I know he can read my poker face. She's got me like nobody. Karen, I know he can read my poker face. Please get me like nobody. Моля, ако ти беше от тебе. Ти живи се! Ай, ако сте! Оле, цвете имаш на уния глас. Пробвала ли си за X-Factor? X-Factor не. Абе, ти върна, не си ли хубаво? Не. Ай, пробвай. Какво прави в X-Factor? Ще реши салата. Какво се прави в X-Factor? Ще покажеш своите гласови данни. Да? Питаш? Еми, не знам, съм замислила просто, ама пак... Аре, бе, надъха я. Ти си мъжа в живота и така, че ти трябва... Аз я надъхвам достатъчно, виж, че тя не вярва в себе си. Айде ли си, може не си? Може да пробваш. Браво, много си кеса. Ако може да пробваш, може да пробваш. Ще пробваш. Добре, бе! Хора, искам да ви кажа нещо. Не искам да развалям купона, но... Значи, първо... Но сте готини всички. Без супер си. Сте. Благодаря ви, че ме приехте така. И другото, което е... Съжалявам много, че ви причиних това нещо. Обаче родителите ми загинаха при катастрофа преди много години. И аз съм... Сама смисъл, живея с баба ми. Не знаех как да постъпя, какво да направя в този момент. Милата Марианка, тя не имала късмет като мен Асен да има подкрепа от родителите си. И честно казано я разбирам защо го е направила. Дано никога повече не прави такава глупост. Искам да се чувстваш част от нас. Ние сме твоите нови истински приятели. Много гадно за това, което ти се случи. Ти си един бурен човек. И живот те направи да си силна. Айде, ще я здраве ми да попеем малко. Айде, Шуша, ти си Шуша, ти си нали? Шуша,
господинът ще пее танца на Майкъл Джексън. Ще пее танца на Майкъл Джексън? Не. Ако знаеш някоя негова песен и танца му. Айде. Не знам. Добре, айде де. Не знам. Айде така с твой. Само това знам. Разбираш? Добре, така стъпката. Ай, не могах. Се бои се. Виж, че не става. Ох, добре. Цуца, измисли му нещо, ти знаеш повече. Хора, Асене, изпей песента и аз след това ще си ходя. Защото стана много късно. Абе, как ще си ходиш? Той даже след него си ти. Виж сега, има къде да останеш, да спиш. Няма никъде да си ходиш. Искам да си продължим. Не мога да остана тук. Трябва да се прибирам. Смисъл, ще си ходя. Не можеш да останеш тук. Нали всички са съгласни, Мариана? Ти как ти кажа, ще остана? Така прави. Купона си продължава. Пиваме си, оставаш ти при нас. Спокойно. Никъде няма си ходиш. Сега тъмно е, късно е. Реших срещата ми с Фани да е тук, защото има разкопки. Аз прецених, че тук е удобно място да поставим основите на едно ново начало. Здрасти, как си? Здрасти. Добре съм, ти как си? Ами много добре. Благодаря за мен. Ами да, защото имам много добри новини. Какви? Разделих се с Йоана окончателно. Сериозен ли си? Да, Фани, по принцип тя беше много разстроена. Много ми беше трудно и на нея също и беше трудно, така че... но рискувах, направи го и го направи само заради тебе, наистина. Не знам. Сестра ми, ако разбере, че продължаваме да се виждаме, просто ще се побърка. Разбираш ли? Добре, виж. Аз наистина много държа на тебе и го направих заради това. Тази се отдадеме на момента, искаш ли? Да пиеме по едно вино в квартирата. Какво ти стане? Добре, а ние с нея си казваме абсолютно всичко. Как ще го скрия това нещо от нея? Рискове. Добре, хубаво. Чакай, че ти падна панделката. Добре. Сам съм я връзвал. Трябва да тръгна веднага, Филип, какво казвам. Не знам какво остана, ще видя. Не, че не искам да се раздела с Йоана, просто е болна. Ми, закъсняваме с няколко дни, проверих и се оказа, че съм бременна. М***а ви,